Вече е дежурния, вече е да дойде тук и да види какво става. После не е в кабинета за управление. Като тия всеки втори тук това ли ти те застрашава? Кажи му е така. Точно в момента, в който дойдехте вие, там пише, нали, не се капете във водата. В този момент то се е качил крака на това. Дори в момента тук някъде гледах, имаше една обувка на едно от момчетата, скачат. Не стига, че замърсяват природата, ми може да се наранят по някакъв начин. Обръщат се надолу с главата. Отидахме натам, скачат върху нашата лодка, плискат ни, говорят неприлични работи. Все пак ние сме дошли тук да се разтоварим, а не да слушаме някакви си малки лиговци, които не притесняват постоянно. Човекът, който беше тук, постоянно им говори: престанете, те не. Нали? Не е добре. Природата е много, много красива тук, действително, обаче трябва да се поддържа. Как да се поддържа при положение, че има такива разбойници? Ами предлагам поне един полицай тук да има задължително тук през цялото време с мене. Да, ако искат и аз да работя и да такова. В противен случай казах и на моите началници, че тръгвам си тук без изобщо да се притеснявам от нищо и това е. Нека да дойде който иска да работи тук на моето место.